скъпи приятели, очевидно не съм си в студиото Мазе в Студентски град. Може да ви е познат вече този диван. Намирам се във Варна, в хола ни във Варна. И поводът е такъв, че аз реших отново да направя едно видео реакция с господин Попов, моя създател. Преди 2 години направихме видео реакция с баща ми на популярни интернет носители на нови идеи. Като 2 години по-късно аз реших да повторя тази идея и дори вече да я превърна в традиция, защото днес желая да запозная господин Попов с едно колоритно присъствие в родния YouTube. И ще го направя, за да видим ясен контраст и ясна съпоставка между мнението на 2 души, които съвършенно не се познават, а са живели по едно и също време. Преди да съм поканил господин Попов на манежа, може да отбележите един абонамент за канала Чефо, както и да цъкнете една камбанка. Ако пък искате да ми давате лично акъли, идеи и да ми ръсте мозъци, какво бихте искали да предстои от тук насетне в канала Чефо, влезте в нашата телеграм група, тук е така. Това е начинът, според мен, ние да се съхраним и да започнем да развиваме едно адекватно и будно мини интернет общество, което съвсем скоро, аз съм убеден, ще стане Макси. Може да заповядате, господин Попов. Здравейте всички зрители на канала Чефо. Да знаете, че аз от тук насетне просто ще мълча и просто ще му подавам топката и той ще води. Аз съм поддържащата роля. Подбрал съм ти малко интернет твърдения на други креатори, създатели на видеосъдържание. Един от тях бих казал много популярния, той е по-популярен и по-гледан от мен. Боли, не боли, това е истината. Казва се Киро Брейка. Ти чувал ли си Киро Брейка? Не съм. Той отстоява едни такива позиции, които предполагам се различават с твоята гледна точка към света и тук е възможно да се породят някакви такива контрасти във вашите мнения. Така, добре, този YouTube креатор първо говори някои неща за комунизма. БКП, Българска комунистическа партия и другаря Живков пазеха децата на България. Как се грижаха те за нас? Какво правяха с децата на България и с българите и с българския народ? Добре, започвам от тук. Пазеха ли децата на България комунистическа партия? И какво значи да са пазили? Те половината деца заминаха в чужбина, след като им стана възможно това. След като се смени режима в България. Като се погледнат всякакви статистики, ако щеш за детска смъртност, за средна продължителност на живота, ние винаги сме били на опашката и тогава, а пък и сега сравнено с по-развитите страни. И благодарение на тях все още има някакво здравеопазване, някакви медицински сестри, защото те са на 60 и кусор години медицинските сестри. Всичко друго пак, дето може тиро и миро и всичко, дето работи, сега е благодарение на тях. Така, ти като медицинско лице. Сега, тук този човек до някъде е прав. Браво, само това не съм очаквал от тебе. Действително, българската здравеопазна система все още се крепи на такива като мен, които са завършили в последните години на соца. Това, което много хора не си дават сметка е, че в следващите години, когато такива по на 60 и плюс години, каквито са повечето лекари и сестри в България, се оттеглят, задава се една около 15 годишна дупка. Последните години, 10-15, много млади хора започнаха да се обучават, вземат специалности, но все още има една дупка от около 15 години между възрастните и младите, които идват след това. Така че тук този човек до някъде е прав. А, какво е това? Този YouTube креатор отива в музея на Варна, ретро музея на Варна. Има някои твърдения за производството по време на Народна република България. Нека да видим твърденията. България, между другото, произвеждала камиони, знаят ли го младите хора, Мадара, в Велики Преслав завод, в Шумен завод, в Ботевград автобуси. Произвеждали сме автомобили, изглобявали сме Москвич в Ловеч. Бяхме произвеждали компютри, ето Веско, компютри сме произвеждали. Бяхме и такава държава, много високотехнологична. Така? Сега, цялото това производство обаче беше базирано на договори с, ако младите не са чували какво е СИП, това е Съюз за икономическа взаимопомощ, бившите соцстрани. България правеше, да кажем, балканчета или нещо друго, но това не беше конкурентна продукция, с която да излезеш на световните пазари. Ние си обменяхме. Ние дадем на Москва ябълки, те ни дадат петрол, примерно. Но това не е нормалната търговия и не е нормалната икономика. И затова идват фалитите след 90-та година. Разбира се. Тук се коментира и присъствието на Корекон, популярната верига магазини с западни стоки. Те витринки сега казват, но те не били достъпни, да, аз не помня такова нещо. Ма, няма такова нещо. Ще кен. Той кента продаваш между другото в нормалната. Тук беше твърден, чакай малко и аз се пагам и си чувам гласа.
Тук твърдението е, че всичко е било супер достъпно в Корекон. Така. Това вече е опашата лъжа. Трябва и малко лъжа. Можеш ли да се пазарува с долари, обаче ако имаш легален произход на доларите. Български граждани, например, можеха моряци или други хора с легален доход в долари. Аз, например, понеже като студент не съм имал легални, а пък исках да си купя дънки, купуваш си на черния пазар долара, тогава между другото банковия курс беше 80 и няколко стотинки, но на черно вървеше 2,53 лева. И ти си купиш на черно, да кажем, 20 долара, колко струваха дънките, обаче не можеш да отидеш в Кореком да си ги купиш. И аз съм пазарявал наш колега етиопец, нали, като му кажа горе-долу номера, и така съм се здобивал. Така че това е пълна лъжа, че всеки е имал достъп до Кореком. Да. Отричаме тук митологизацията и митоите. Аз съм го изживял, това поне го знам. Две думи за спонсора на клипа Surfshark VPN, които пичове подкрепят свободното влогърско слово на България и реакциите от Хол във Варна. VPN знаете, че значи виртуална лична мрежа, вие сменяте своя IP адрес така и ставате много по-трудно достижими от всякакви фишинг атаки, скам атаки, спам атаки и всякакви лоши хора в интернет генерално. Аз направо ви препоръчвам да ползвате Surfshark One, което е апгрейдната версия на Surfshark, да ви кажа, много по-добре идва тя, защото получавате и антивирусна програма и трите много яки функции на Surfshark. Едната от тях е Surfshark Alert, която функция ви позволява да бъдете сигнализирани, когато ваша персонал информация изтече, когато ровите в някакви кофти, неблагонадежни сайтове. Можете да избегнете ценовата дискриминация, защото знаете, че много самолетни компании просто обожават да вдигат изкуствено цените на определени самолетни билети, ако съответно влизаш от конкретно място. Повече филми, повече сериали получавате в платени платформи, като Netflix, HBO Go и така нататък. Тази функция според мен е супер яка, защото ако искаш да видиш какво дават в американския, испанския или немски Netflix, няма нужда физически да ходиш до там, за да видиш тяхната галерия, защото такава платформа, знаете, тя обича да си прави отделни галерии за съответните страни. Не забравяйте също и промокода CHESEL, с който може да получите 3 безплатни месеца при 2-годишен контракт. Има линче отдолу в описанието на клипа. Мене напращиха на училище с 50 стоинки, вече. Едах малък е 20. 50 стоинки, ако слушам. Защото са 20, само за баничка и за воза, пък после мога да гледа на топчета. Истински пари. Не като сегашните картики. Така, тук се прави вношението, че щом една боза е струвала 3 стотинки, да кажем, ти си страшно богат, щом стоките са... Да, билета за автобус беше 4 стотинки, вафлата там не знам колко. Това, което ни казват обаче е, че аз дори като започвах работа ноември 89-та, започнах като млад лекар със 170 лева. Може да решава това, което има пари, бе! Щом нямаш пари, какво ще речеш ти, бе? За тези 30 години, друго, ако не, българина е забогатял в пъти. Но това е пълна лъжа да казваш, че едно време, понеже вафлата била 5 стинки, ти си бил по-богат. Не си бил по-богат, защото заплатите ти е била 100 и няколко лева. Депутатите. Депутатите не са били въобще платени, сега не са взимали заплатите. Сега значи ли са, бе? Депутатите ходиха с, примерно, 2 пъти в месеца до парламента с градски автобус. Вземали ли са депутатите заплата и ходили ли са с градски автобус? За заплата не знам дали са вземали, не съм бил депутат. Първо, то тогава нямаше депутат в днешния смисъл. Това не беше професия. Събираха ги не 2 пъти в месеца, 2 пъти в годината. Направи комунистически режим някакви закони, съберат ги за 2 дена да ги гласуват. Няма обсъжда, имаш само ръкопляскания и дълго нестихващи аплодисменти, преминаващи в овации. Той е да, като платената публика на реалити формат. Точно, не знам, сандвичи може би са им давали. Точно като платената публика на днешните формати. Сега да не го политизираме пак, като кажат, като взема да ме дрънкат глупости, Белене, като взема да ме дрънкат глупости, ма сега, какво е, бе, Костов, за къде е сега? Ема то без Белене. За къде са там тези кръци 33 години, за къде са те? Не са ли за Белене? Не мога да разберем. Как не са за Белене? Народа трябва, трябва да отворим още Белене. Ама те трябва поне 10 такива лагера. Трябва ли 10 нови лагера, Белене, господин Попов? Десетки хиляди хора са минали оттам. Много хора са се загубили живота. Знае се кои са. Има даже паметник на жертвите на комунизма. Това значи, сега ще отваряме лагери. Не става с лагери, става с правова държава. Затворът е достатъчен за някой, който се е провинил и независим съд го докаже, че той е виновен и да го вкара в затвора.
Какво значи ще отваряме нови лагери? Нови газови камери направо, ако искаш да. Концлагери да си правим. Ами то те концлагерите са измислени между другото в Съветска Русия. Той Хитлер само взема, Още по времето на Ленин са първите концлагери. Хитлер в последствие взема така челния опит, тъй да се каже. Но става така. Става с правова държава, каквато ние уви нямаме. Още едно твърдение пък за мавзолея на Георги Димитров, който бива разрушен 99-та година, нали така? Какво мислите за разрушението на мавзолея? Не трябваше ли да го направят като Лувъра в Париж? Щеше да носи хиляди левове на страната. Благодаря, живи и здрави. Бе, и той момчето сам даже си отговорил. Не ли? Трябваше да стане естествено. Пълна грешка да го събареш готова емблематична сграда. Направете някаква музей като Еникер. Грешка ли е, че мавзолея... Че го разрушиха? Да. Тук... Господина до някъде е прав, даже той е разбрал, че нямаше как да остане такова езическо капище в центъра на София, защото мавзолея има в Москва, Хо Ши Мин в Виетнам, Пекин. Да, и не е ли важна символиката, имайки предвид, че наистина тези страни, които ти изреди, имат също мавзолеи. Какво значи за това? Ние искаме да приличаме на тях. Езическо капище, християнското е да те погребат или да те кремират, примерно. Не знам дали е подходящо да разказвам на аудиторията кога всъщност в мен рухна мита за комунизма. Давай, казвай. Ами бях пионерче и от училище назакараха на екскурзия в София и едно от нещата посещение в мавзолея. И аз при дядо ми в Ловеч, там ваканцията, ентусиазирано започвам да разказвам какво съм видял, как е било. Дядо ми погледна и вика: а бяха ли го извадили от саламурата? Значи бил съм четвърти, пети клас, нещо от този род. В моите очи комунизма се срути. Следващото твърдение за партиите в България и дали са нужни те. За мен партиите са нещо много вредно. Трябва да сме наистина, както е било тогава. Забрана партиите и да върнат всички пари от субсидиките. Всичките да ги върнат тези пари. Те не ги върнат, като не ги върнат. Затвор, отива ги бачка. Ме да, абсолютно да. Абсолютно. Това ли е ключа към успеха на народа? Забрана на партиите. Не е там. Партиите са забранявани из царство България, както знаем. 34-та. Да, така. Обвиняване последния, не съвсем последния, цар Борис III обвиняван, че е консумирал много власт след това. И тъй. А сега, като погледнеш развитите страни, дори монархиите, многопартийната система е това, което води демокрацията. Нали? Не можем да ги забраним. Кой тогава ще прави политическия дебат? Друг е въпросът за това какви партии има в България. Всички те защитават ли българския национален интерес? Това е друга тема. Основният въпрос е, че многопартийната система при независима правосъдна система е гаранция за едно демократично развитие на държавата. 1944 година България е една селска държава. 75% от населението живее по селата. Над 63% кирпичени къщи. Над 30% нямат клозет. Нямат вода. Като в днешна Русия. Това е заваряло социализма в тази селска, брутално изостанала държава. И ставаме колос. Велик колос. 61% живеят в кирпичени къщи. 19,5% живеят в тухени къщи. Другите са някъде си по колиби. 57% нямат кладенци. Обори това. Така. Не, това вече... Ами да, по времето на Хан Крум не е имал нито един цветен телевизор в България. Но като говорим за селско население, не забравяйте, че именно българското село от Османската империя, ако щете, и минем през царство България, е успяло да съхрани българския народ. А сега ядем нидерландски чери домати, ще прави шопска салата с турски домат, гръцка краставица, лук от Полша и не знам. Точно комунизма разби българското село, защото отнеха на хората собствеността. Българи, на който мило за драго е давал за земята и да купи още една нива, за да може да произвежда повече, ти го взе от тая кирпичена къща и го закара в Люлин 4 да ходи да работи в Кремиковци, скъса му корените. Това е една от причините
да закъсаме икономически по време на социализма. Добре, няколко неща за казармата, защото ти си разправил вкъщи някои свидни спомени от този твой период. Еха, я да го видим. Най-хубавите ми спомени са от казармата. Приятелство страхотни. Не мога да го разбера. Приятелство. Трябва да има казарма. Не джендърство, трябва да има казарма. Мизерията съединяваш. И там в казармата хората направиха от момчета, от юноши, направиха мъже. Сега, вярно е, че социалистическата казарма ти обираше някои, да кажем, прибираше ти ушите най-общо казано, да няма много такива претенции, това да. И ставаше еднакъв с всички. Ма все едно да ви приведе сега, имал си мерцедес, отвънка с джип си бил, намка... не, няма мерцедес, няма трабант, няма колело. Еднакъв. Нямаш право да мрънкаш. Нямаш право на нищо. Имаш право да изпълняваш. Значи питал, като е уеднакът с всички и ти минават всякакви чалъми, минават ти всякакви стойки, всякакви, всичко ти се изпарява в главата. Хубаво ли е да бъдеш еднакъв с всички тук? Точно това не е хубаво. Значи, който има качества за военен, да стане професионален военен. Преминава обучението, кой войник, кой офицер, но да вкараш всички и този, който е... нали, розов, цветен, бял, жълт, брук, артистичен и това, и да им изгладиш мозъчната кора, добре, после как с тези хора, какво ще стане? Като излязат всички еднакви навънка. И ще бърснеш и портрета, примерно, на Георги Димитров, имаше са базикат с тебе. О, тя брадата му там още, пак му е сапонисва, ще бръснеш. Някой му викаха гавра, не е било гавра. Така се учиш, така се възпитаваш. Добре, това ли е начин с толкова дебилни действия да се създадат някакви добри поведенчески модели в съзнанието на един млад мъж? Не, разбира се. Не, разбира се, то възпитанието е в семейството на първо място, след това образователната система. Казармата на какво хубаво толкова да те научи? По този начин да възпитаваш нали, млади хора е пълно безумие. Аз просто нямам думи тук. Младите хора отиват на запад, защото там е рая на земята. Но от този рай, те когато се върнат, забележете колко са елементарни всички тези, дето обикалят да почиват. На Сейшеле, на Малдиви, зад Малдивите оттатък, на Пунта Кана. В този отрязък мен ми става гадно, че отивам някъде на почивка. Защо казваха капиталистическия свят и социалистическия лагер? Това беше официалната термина. Свят и лагер. Това е свят и лагер. Разликата между жизнен и лайф. Да, това го знам. Той ще обяснява колко ефтино, колко му струвало това. Къде да отиде царвула нашенеца, те му промиха мозъка, що е да фали там. Какво фали? Колко пари взема? Лошо ли е да гледаш как другите са по-богати и ти да искаш да достигнеш техния точно стандарт? Точно това е много важно за всеки човек. Когато видиш някой, познат или непознат, че нещо му спори, ти да си кажеш, ей, не този е откраднал нещо, ами аз не мога ли да направя нещо по-добре? Той имал еди класи кола, чакай да се хвана, аз да работя повече, да печеля повече, ако мога и аз да си взема. Нали? То това е развитието. Въпросът е, че тук трябва да ти стане едва ли не гадно, че ти пътуваш и виждаш как другите живеят по-добре и не трябва да гледаш как те вземат повече пари. Но какво ни разказват? Какво ни казват? За какво ни говорят? За западноевропейските ценности. Айде, влязахме ли се? Усещаш ли къде отива? Ами, сега не знам, то трябва по някакъв начин да го сравним с някакви източни ценности. Източната ценност коя е? Руския свят. Да пиеш препарат за почистване на вана, бояришник. Всъщност, който иска да отиде в Сибир, да свири на балалайка, да пие препарат за вана, да ходи във външна туалетна на минус 30, аз не го спирам. Не си прав. Значи това е руския свят, е православния свят. Това са истинските изконни ценности. Ма не, те и Гърция са православни. Ние сме не така. Западните хора, идола на всички, щатите, които ни подражаваме, то ценност да видиш. Ама ценност, по-голяма ценност. Например, зоофили. I wasn't sure if it's right what I have done. Or... Нали, то няма никакви зоофили в Русия, то това са само някакви извратени французи и немци, които си го правят. То, по цял свят има такива извращения, нали? Некрофили има, и зоофили, и педофили, и всякакви, но да казваш, че на най-развитите страни в света, които
дърпат човешката цивилизация в момента напред, това им е най-същественото за техния живот и означава, че си много ограничен. Защо се слага знак на равенство между западна ценност и някакви такива абсурди? Това са руските опорки. Просто, защото няма с какво друго да ги хваниш и казваш, ние сме пазители на християнските православни ценности. Более аморна връзка! We don't know it yet. It's something that Sparrow's gonna have to figure out. Детенцето на 2 години и половина знае, че по-нататък ще реши какво ще е, момче или момиче. И за тези детски градини и училища има опашки. Това е също супер популярна опорка, разбираш ли, да. Как всеки ще си смени пола. В крайна сметка не е това същественото за развитие свят. Съществено за развитие свят е да си конкурентно способен, да учиш, да работиш много, да имаш кадърно население. И така, а че ще има и някой нали, маргинал, навсякъде ги има. А в Норвегия, дете говорят, най-демократичната държава, има барови за зоофили. Аз между другото прочетох в интернет, не открих такава информация, честно. Аз не съм толкова извратен да почна да търся такава информация. Другото, което знам за 5 милион на Норвегия е, че като пота на атомната подводница на Съветския съюз, от 5 милион на Норвегия пратиха кораб да им я извади. По принцип за този тип пропаганда, тя за всеки мислещ човек е ужасно тъпа, нали? Аз го виждам. Интересното обаче е, защо страшно много са народници и млади хора включително, както се казва, кълват на бастун. Нали? Казваш му, ще чипира с ваксината, то не ще да се вакцинира. Всеки буклук и тъпанар ти обяснява каква заплата вземат Запада. Каква заплата взема? 70% му държа държавата. Каква заплата взема? Това за високите данъци е гадно. Точно в скандинавските страни, те и в повечето страни, наистина половината горе до, само че пропуска се нещо, пропуска какво се получаваш на среща? Всички социални услуги, нали? Пенсии, здравеопазване, образование. Какви магистрали има? А кой ги кара? Кой кара колица на тези магистрали? Какви са хората, де ти кара? Какви са хората, де живеят в тези? Не постъргачи. Що той не може само, той живота не е само да караш кола и на магистрала. Той има и други работи, ценности има. Семейство. Възпитание на децата. Сега, тук се прави тази съпоставка, че ти няма как да имаш ценности, магистрали и небостъргачи. Точно, нали? Това е изключително дебилно. Значи, който се движи по германската магистрала с BMW и няма дупки, няма ценности, децата му са на пътя. Нали? Значи, движиш се по магистрала, означава, че нямаш ценност. Ние обаче може да имаме магистралите да са на ювка навсякъде, обаче имаме ценности. И традиции. И традиции. Традиции в какво и аз не знам. Не? Добре, де. А много ти благодаря. Мисля, че беше достатъчно изчерпателен. Можем и до утре да продължим, ама няма. Сигурно, ама ще им мръзне на хората. Ти си заед варненски онколог, така да, че да. Цъкнете един лайк на клипа, ако ви е харесало. Разбира се, ако искате да гледате още повече колаборации с доктор Попов, може и да предложите в коментар какво да му пусна следващия път, когато си дойде до Варна. Да, ти имаш ли желание? Имам желание винаги аз за такива беседи. Още повече това. Днешната пък съвсем не беше в, така да се каже, експертизата, както е модерно да се казва. Абонирайте се за канала Чефовица, къде една камбанка. Смисъл има. Чао. Че хубаво стана материалчето. Ма не, не, то и наистина са неща, които на мен са ми минали през главата, тъй да се каже. Скъпи приятели, това, което правя, е работа на пълно работно време. Това не са пранкове, не са предизвикателства, не са чаленджи. Видеосъдържанието ми не е политически коректно и спонсорите са редки. Ясно, че тук спонсори трябва. Ако искаш да продължа и да ме виждаш все по-често, стани абонат в Patreon и подпомагай труда ми ежемесечно. Така ще гледаш новите видеа първи и преди всички. Дари само с един клик директно в Revolut, като просто сканираш QR кода. Можеш да пуснеш нещо по PayPal на cheforoma@gmail.com или пък да натиснеш бутона Thanks в YouTube и да дариш директно с банковата си карта. Борбата е обща. Благодаря. За всички надписи в това видео е използвана българска кирилица. Тя е много по-красива и богата от общо приетата руска форма. Българската кирилица е знак на идентичност. Изтегли я от линка в описанието и ползвай нея.